остров пълна драма. Мина много време, откакто за последен път видяхме участниците да се борят за голямата награда от $100,000. След като надпреварата дойде до своя край, който беше доста шокиращ, нашите бойци имаха малко време, за да се насладят на истинска храна. Нищо лично, готвачо. Да си вземат горещ душ, да си съберат багажа и да си прочитат имейлите от семейството. Имаше губещи. Добре, цели купчини губещи. Но имаше само един победител. Оуен. Най-малкият от трима братя, който не беше сочен за фаворит, но излезе шампион за наша изненада. Без големи знания, амбиция, сила и дори чар, той завърши състезанието като грабна огромната награда. Оуен планира страхотно тропическо парти за всичките си приятели от шоуто. Но първо, те ще се размърдат за един последен грандиозен финален купон. А утре играчите си тръгват за вкъщи. Но никога не знаеш. Не пропускайте Остров пълна драма! Мамо, тате, здрав съм аз и притеснявам се за вас. Но вече мисля си, че знам кога ще дойде моя ден голям. Искам звезда да стана и до звездите ще блестя. Победата при мен е да. На всичко съм готов за живота нов и ще мечтая. Искам звезда да стана. Жестоко парти, готини! Добре, край на мисиите и съюзите. Най-после ще се веселим. Щом се прибера у дома, ще подпиша с 3 агенции за модели. С едната за лицето, с другата за тялото и с третата за коленете. Определено имаш чудни колене. Толкова е приятно, че ще можем да разпуснем без да се безпокоим за състезания. Ти си права. Така ще се любоваме на Джастин, без да се разсейваме. Много гадско! Направо си суперска! Ти си богинята на бомбоните! 37 не е никак злева. А и с малко практика ще се оригваш така. Аз мисля, че съм влюбен в теб, души! Беше гадно. Добре, кой иска хот-дог? Как да не обичаш жена, която драйва като момче и продължава с хот-дог? Здрасти, Лешона. Здрасти, сладкище! Заякна си да не да тренираш. Явно си личи. Взел съм ти нещо. Слушай, Харолд, май трябва да си поговорим за това. Виж, аз и ти... Там на дока. Изведнъж сякаш силно се разчувствах. Вероятно заради елиминациите и всичко. Смятам, че отидохме прекалено далеч. Добре. Може ли понякога да си приказваме? Харолд, ти си най-готиният сладък и откачен бял младеж, когато познавам. С теб сме ето така. Супер! Искаш ли да скочим храстите и да се целуваме? Чу ли една дума от това, което казах?
Ще вървя, ясно? Ще те спечеля, Лешона. Обичам те много. Да, с Лешона сме доста близки. Сигурен съм, че ще тръгне с мен след шоуто. Може би дори ще дойде да живее при мен един ден. Трябва да питам мама, но съм убеден, че няма да е проблем. Сигурно ще ни пусне в мазето. Ще е яко. Мисля, че най-хубавото в тази игра беше, че се сприятелих с вас, хора. И аз мисля същото. Именно! Ще ви запозная с приятелите си у дома. Това е Мерилин, Пикси Труп и Гласача. Раздрусай фризбито, бейби! Чуй! Маги, Бри и Хайди планират голямо парти за мен по случай за връщането ми. Късмет! И от Хайклюки ще дойдат също. Затова бобрите не бива да бъдат причислявани към семейство гризачи. Скелетната им структура е напълно различна от тази на плъховете. Тоест, само им погледнете зъбите. Бих ти дал скиците си, където съм рисувал бобри, плъхове и други неща, ако обещаеш да не слагаш храна отгоре. Не благодаря, няма защо. О, прощавай! Дънкън, престани! Не се стягай, принцесо. Какво стана с дивото момиче, с което опустошихме кухнята? До гуша ми дойде от това шоу. Загуби състезанието. Смешното ми адвокат, че загуби заведеното дело. В момента искам да съм у дома и да се готвя за матурата си и за кампанията президент на класа. О, нацупеното ми момиче, стига споко, почти свърши. Мислех, че си доволна. Аз съм доволна. О, жестоко! Да, аз го направих. Защо се смеете? Добре, ясно, че на мое място щяхте да сторите същото. Като се има предвид какво причини на останалите, има късмет, че не го татуирах на главата. Привет, мои лагерници! Ха-ха, вече сме бивши участници, готин. Да, противната ти игра приключи, помниш ли? Сега ще видим тази работа. Поздравления за нашия победител! Оуен, ти игра здраво, бори се здраво, яде здраво и пръцка още по-здраво. Не знам защо, но победи всички останали на този остров. И скоро джобовете ти ще бъдат пълни с пари за закуска. Закуска! Но това, което ще ти предложа, може да промени всичко. Вътре в ето този куфър има $1 милион. Накарахме шефовете да направят картонен чек за тази чудесна нова награда. Рециклирахме много картони, за да го направим! Оуен, човече, този милион може да бъде твой. Всичко, което трябва да сториш, е да разбереш къде ще го скрием и да го донесеш на кея на срама, преди друг да те изпревари. Твърдиш, че имаме шанс да спечелим $1 милион? Да? Какво мислиш, Оуен? Предпочиташ да останеш с 100 бона или $1 милион? Да играем, бейби! Да! Така те искам, Оуен. Помнете, че ще ви давам напътствия по високоговорителите, за да сме сигурни, че няма да се загубите. Добре. Пак взе да става интересно. Добре, хора. Състезанието за $1 милион започва сега!
Нека се изясним. След като направо ни побъркахте цяло лято, очаквате да започна да тичам из целия остров отново? Именно. Как да сме сигурни, че не сте натъпкали куфара с тухли, например? Няма как. Бих изиграл още един кръг от унижи тинейджерите, но ме чака студен бюфет. Аз ще го пропусна. Да! Дадено. Както си решите. Знам, че Оуен ще е доволен, че няма да има никаква конкуренция, когато печели най-лесния милион в историята на световната телевизия. Добре. Добре. Да, добре. Супер! Ще бъда богат! Хей! Хрумна ми идея! Да работим заедно като екип! Да си разделим милиона на 22 части! Дънкън, чакат ни $1 милион! Да! О, някой си е върнал вкусът към победата. Тихо! Тръгвай с мен! Трябва да открием онзи куфар! Сър! Да, сър! Да ви придружа ли? Не, ти само ще ни забавиш. Много е смотан. Този милион ще влезе право в моя джоб. Или пък в сака ми. Не съм сигурен колко място заемат $1 милион. Отбор само от мъже! Това е велико! Да! Мъжете са супер! Вдигам тежести, откакто съм тук! Работя по моята свирепост! Я по-добре се съвземи! Беше забавно, глупаво мъжле. Искаш ли да си член на моя отбор? Определено! Ами аз може ли? Добре. Но трябва да уважаваш нас, момичетата. Ясно? Да, добре. Дами, днес имате късмет. Ще ви помогна да откриете този $1 милион. Не благодаря, Хедър. Ние вече имаме достатъчно хора. Извинявай. Линдзи? Прощавай, Хана. Желая ти успеха. Тоест, ще вземете това селенче с вас, но не и мен? Аха. О, послепив. Някой е нарисувал усмихнато лице отзад на тела ти. Много съм доволна, че цялото това чудо приключи. Не съм искала да се махна толкова от някого, откакто учителят ми ме включи в кръжока по математика, за да ми пише шестица. Готови? Готови! Готови! Ей, хора! Осъзнавам, че имахме своите незначителни различия, но не искате ли да се обединим? Ние сме 4-мата най-силни. Заедно ще бъдем непобедими. Да се обединим? Предпочитам да ходя по пирони, отколкото с теб да сме в съюз. О, нима? Аз поне не съм шишкава, устата, шумна женка, която пазарува в мола. Не смей да размахваш твоя пръст пред моето лице! Да вървим, така губим ценно време. Ще си го получи! Ще видите! Джасти! Чакай! Ей, господинчо, искаш ли да разделиш $1 милион с мен? Ти не си обикновено маце. Ти си нещо като супер маце. Много скъпа. Обичам те. Хора! Хора! О, зарежи! Не! Добре, разбирам, че изглеждам отчаяна, но това е само защото... Добре, защото съм отчаяна. Но Харолд, той е по-зле от двамата целувачи. Това е като... да прекарам след обеда си с физиците. Имам умение за оцеляване в гората. Мога да усетя мангуста от цели 2 километра. Добре, но не ми говори. Аз какво ти казах? Ясно, Боже!
участници, минаха повече от 2 часа, а все още дори не сте се приближили до куфара. Затова ще ви дам насока. Той просто си виси някъде наоколо. О, Боже, Кейти! Виж му дупето! Знам отлично. Той е идеално! Ехей, Джастин, покажи какво можеш. Ей, момичета, видяхте ли куфара някъде? Не! Колко квадратни хектара беше площта на този остров? Безнадежно. Не се мотай! Искаш ли парите или не? Догоре съм! Куфарчето трябва да е на дърво. За да го открием, трябва да мислим като дървото. Да станем дървесни обитатели. Добре, да видим какво вижда дървото. Добре, аз ли греша или на Изи и хлопа дъската? Пазете се! По-бърз да изтънкам! Май го видях! Тя е видяла куфара! Не бива да стигне първа! Ей, намери си своя лява! Това е моето момиче! Току-що видях прекрасна рокля в интернет. Виж! Може ли и аз да си купя? О, Боже, не! А той не е ли? Аз и Линдзи си говорим за рокли. Добре, това е смехотворно! Ау, а пък онзи път, когато ти влезе в мъжката тоалетна по погрешка и направо замръзна. О, Боже, няма да го забравя. Трябваше да дойде да те извлека навън. Тогава за пръв път видях писуар. Добре, знаете ли какво? Вижте, налага се да отида по нужда. Защо вие двете не влезете в пещерата, за да се осамотя? Добре. Кажи, не е ли най-сладкият? О, вярно е. Другите момчета щяха да ходят по нужда направо пред нас. Нали не мислиш, че Джастин ще ходи по голяма нужда? Разбира се, че не. Аз направо ще откача. Сериозно? Ако трябва да прекарам още време с тези двете, ще се хвърля от скалата. Хей! Хей! Чуйте, до сега кои райони обиколихте точно? Покорихме целия западен край на острова. О, претърсихме и плажа също, така че не мори красивите си крачета да ходиш натам. Благодаря. А? Вие да не би да издадохте цялата ни секретна информация на Джастин? Ага. Само питам. Какво ги прихваща с това момче? Стига вече! Добре, Боже! Ето го! Виждам го! Къде е? Там на дървото! Най-сетне! Да, точно за това говорех! Ти си върхът! Вземи го! Да! Ти си върхът! Почти го стигнах! Вземи го! Ти си върхът! Да! Още си върхът! Да! Ти си върхът! На косъм! Успяхме! Ти чу ли каквото току-що чуха? Проклятие! Биха ни! Тихо! Това още не е свършило. Готов ли си за една кражба? Определено! Имаше един път на лагера по информация. Открихме милиона! Открихме милиона! Кейна срама! Ние идваме! Какво? Защо ти ще го носиш? Това какво значение има? Крис каза, че първият, който занесе куфара на Кея, е победител. Нищо лично, но откъде да знаем, че няма да офейкаш с парите? Добре, ти го носи тогава. Ами ако той ни зареже и се пробва сам? Това е лудост. Как смятате да се следим един друг? Аз знам. Ето.
Така е, добре. Този отбор никога няма да се раздели. Да! Може би е отишъл по голяма нужда. Не! Мразя да ходя по голяма на открито. Аз също. Не се ли радваш колко много неща ни свързват? О, Боже! Много е яко! Другото, което мразя да ми се случва навън е диария. Помниш ли, когато имаше мононуклеоза и стоя в туалетната на млечния бар няколко часа? Беше много гадно. Добре, да сложим това бебче да спинка. Извинявай, гледай къде внимателно. По-полека. О, човече! Кой си пусна душата? Хора, ходи ми се по нужда. Обърни се и се изчуркай, тук сме само мъже. Чуй, не е по-малка. И е спешно. Тръгвай към гората, братле. Само се увери, че си достатъчно далече от нас. Да, ще те изчакаме тук. Първо трябва да се отвържиш от нас, човече. Не мога! Къде си се научил да връзваш така? Всъщност, ходех на специални занимания. А ти? Защо не отиде преди да се завържем един за друг? Ами, тогава още не ми се ходеше. О, хайде, момчета, това е сериозно! Явно ще се наложи да отидеш. С какво да се извърша? Да ти призная, Харолд, това беше много сладък ход. Готов съм! И по-бързо! Куфарът! Няма го! Добре, май трябва да потърсим пак в тази посока. Претърсихме целия район, продължаваме нагоре. Наистина съм впечатлена, Харолд. Къде си се научил да правиш делтапланер от клони и стара палатка? Казах ти, че умея доста неща, така че ти трябвам. Трябваше ми. Сега е време да се разделим. Ей, къде хукна? Нали не си мислеше сериозно, че ще разделя парите си с теб, тъпчо? Всъщност да. Ако си научил нещо от играта, то е на кого да... Кофти, не го изпипах достатъчно.